Господин Генчев, взехте 10 точки от европейските участници през първия полусезон. Всичките вкъщи в първото си гостуване, някои от тези тимове отново не губите. Как се представихте днес? Мисля, че се представихме на едно добро ниво. Все пак условията бяха доста тежки за двата отбора. Терена замръзна и имаше и прекъсване заради осветлението. Нещо нетипично, много дълга почивка на половремето. Дори сега, когато си говорих с треньора на домакините, му казах, че най-големият успех за двата отбора е, че завършваме без контузени състезатели. Доста тежка ситуация. Мисля, че се получи и хубав матч с положение пред двете врати. Така логично равният резултат може би е справедлив. От треньорска, тактическа гледна точка, от гледна точка на плана ви за действие, как се отрази паузата? Не мога да кажа, че е настъпила кой знае каква промяна в плана ни, даже никаква плана. Продължихме да си го следваме. По-скоро беше неприятно за футболистите, защото дълга пауза трябваше да загряват наново. През това време температурите паднаха още и терена позамръзна доста. Това, което гледах отстрани, беше доста трудно да се играе второто поре. Бруно Балтазар е бил старши треньор на Живко Иманов в Кипър. Как ви помогна това в подготовката за мача? Винаги е добре, когато познаваш един треньор и неговите методи и изисквания. Действително това беше плюс за нас. Така успяхме и през подготовката да ги разузнаем доколкото можем. Все пак нов треньор има напълно нови изисквания, нов начин на игра. Но така това, че го познавахме и до някаква степен не помогна. Тъй като разговаряхме с Александър Любенов, избран за играч на матча ФБ Лига днес, вратарската позиция, как ви се вижда като развитие с оглед новото име, което приляхате там и тази равнопоставеност, която може би има между двамата? Веднага даде резултат това нещо, защото виждате, Сашо спаси днеска всичко, което може да спаси. На пръв поглед доста чисти ситуации за Ботев Пловдив 3, ако не се лъжа. Бяха отлично спасени от него и тази конкуренция явно му се отразява добре. Другият вратар, който дойде сега, също е с доста добри качества и точно това беше нашата цел, да засилим конкуренцията. Не само на вратарския пост, на всяка една позиция. Когато има конкуренция, качеството в отбора се повишава. Самият Александър Любенов откори работата на Лука Иванов. Вие какво бихте казали за един млад българин, който влезе в тежки обстоятелства, тежки условия с тежък съперник и се представи на ниво? Той се представи още в подготовката много добре и си заслужи титулярното място. На него никой не му е подарял титулярно място. Той го заслужи с играта си. Аз не съм изключително доволен от него и в следващия матч срещу Тенри също ще разчитам в титулярния състав на Лука. Имайки предвид вече и по-широкия състав, който имате с привличането на Мартин Ренов и разбира се дебютиралия по-късно в двубоя Станислав Костов, какво да очакваме от този матч в септември, тим при който също имаше, както при Ботев Пловдив, доста промени? Във всеки един матч ние излизаме за победа, още повече когато сме и домакини. Септември са след нас в класирането и това изглежда като задължителен матч за нас, но не трябва да се заблуждаваме. Септември имат значително израстване, откакто Светлин Петров ги пое. Имат сега първи матч с Сарда, ще ги изгледаме, да видим как се представят и те, да потърсим съответно техните слабости в играта им, но трябва да направим всичко, което е по силите ни, да се възстановим добре от днешния матч, да подготвим следващия с Септември добре и да излезем победители от този двубой. Благодарим ви, успех на Локомотив София. Благодаря.